gaan op het screen, open die dus. Maar ook die valt niet binnen. Het spel gaat hier vlotjes op en af. Die Carson met de drive en de finish en one. והפתרונים שהוא נתן להבדיל מהכדורגל היה לדעתי גם ביורופקאפ במהלך הסוף שלו. הנה קרסון עם החטיפה וקרסון עם עליה שוויון 21, ברנדווין לא מסתדר בינתיים. השפיע על קרסון מול בורדיון מאחורי הגב לגוג'ינו מסתובב במלאי וגוג'ינו עושה לקהל Ворен от това отсъждане, но няма какво да се направи, пък и Калоян Костов му отговаря с свиване на рамена. Още един пресечен пас между времено и Джехи Карсън дава нови две точки. Истина, Минчев няма, може би, кой знае колко хода, не може би със сигурност. Пропусна втори опит Карсън, той обаче сега краде топката, стреля в последната секунда Джехи Карсън. Позволи на Карсън да му открадне топката. Американецът бележи за